Искам да кажа на тези, които се колебаят. Това е, което може да ви спаси. Болести и от смъртта. Малко се разчувствам на тая тема. Здравейте, казвам се Елена, от България съм. От много време обмислях да направя операция на стомаха, защото от години съм със силно изразено наднормено тегло. Някакъв страх все ме спираше, но тази година моя приятелка се оперира и започна да сваля килограми просто за часове. И аз реших, няма друг начин. Опитала съм почти всички режими, хранителни диети, свалях килограми, след това се връщаха обратно двойно йо-йо ефекта. Напоследък вече бях станала затворник в къщата си, не можех да излизам, не можех да ходя. И това ми беше единствения възможен начин да спася живота си. Изключително много съжалявам, че не съм. Моята приятелка, която се оперира тук, ме насочи към клиниката на професор доктор Хасан Абу-Аглу. Изключително внимание оказва този човек, целият персонал на болницата. Искам да кажа на тези, които се колебаят. Това е, което може да ви спаси. Болести и от смъртта. Малко се разчувствам на тая тема. Направила това, което трябваше, което направих сега, преди доста повече години. Включително нашата преводачка Джави, тя е ангел за нас. Много съм доволна. Такова обслужване в България го няма, искам да ви кажа. Медицината там е на съвсем друго ниво. Аз съм лекар, но не ми се е случвало често да бъда от страна на пациента, но тук съм просто възхитена. Препоръчвам на всички при професор Абу-Аглу. Живота е пред нас и започваме ново начало.